кръстването на Васил Левски, Христо Ботев. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш, гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачиш. Ох, зная, зная, ти плачеш, майко, затуй, че ти си черна рубиня, затуй, че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило, и твой един син България виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно, зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят Богу горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб, скръб на сърцето. Най-сетне се усмихна. Февруари. На Левски се усмихна. Не на мен. И вън връбче за него ми повтаря. Щом хората изгледат много него. Навярно се усещам страшно малък. Навярно смелостта ми не достига. Животът, който щедро са ми дали, дали го бих сменил за край на иго, не зная. А и впрочем, няма случай да мога сам с дела да отговоря. Наследникът ми просто ще получи. Но по-добре светът да не е болен, но по-добре страната ми да грее. Достатъчно са свидите ни жертви. Бих искал днес да слушаме Орфея и словото на дякона, пък щедро знак Дунав от водите да разлива, а стихче да разказва пак Балканът. България, да шепнем горделиво, та този рай по-щастлив да стане. Но трябва ли? Подирите ще тръгна. Ще търся всъщност същия апостол. Врагът ще проумее, че сме будни. Ще иска милост, сигурно от Господ. А той мълчи, но аз му се прекланям. Пред Левски козирува свободата. Засреща там, виж, даскале е рано, но чуй, благодаря за всички дати. Ангел Колев. Дамян, две следи в снега, две човешки следи, все към къкрина, право нататък, и на тях две лукави жълти звезди, позлатени очи на предател. Две следи в снега, в най-дълбокия сняг, 5 столетия трупа в душите, скрил до покрив, къща и поля. Той все пак не успя да затрупа следите. Две следи в снега, там снегът и донес кърви. Ах, навярно човекът е куцал. Знаел той, имал сума път да върви. От въжето до моите внуци, от султанския съд чак до моята душа. Път значителен, славен и трескав. Как би минал по него човек пеша? Пък дори да се казва и Левски. Как би минал с раздадена кръст, с рождаден дух и сетне възкръснал? Пък дори не човек да се казва, а Лов, не апостол, а Бог да е кръстен. Две следи снега, най-чистия сняг, от въжето до всички години. Научи ме, през свети апостоли, как посредите ти честни да мина, за да стигна твоя върховен живот, за да бъда дългът и грамаден. 10 гроша взел заедно твоя народ, че с тях се записах в тефтера жесток, с тях си купих наследник. Ян Хладен. Апостол. Над родината издига стан хайдушкият Балкан. Неговият ръст достига Левски, дивен великан. Левски, верен вожд народен, смел апостол и храбрец, предан, чист и благороден, за правдив живот борец. Той с потайни комитети вред родината покрил. В тези комитети света лъч апостола им бил, а османските потери, като кучета зли, душали навред да го намерят, с тъмни помисли, стрели. Левски с тях се разминавал, тук търговец, там овчар, тук чалма ефенди ставал, там скобила въглищар. На бесило бил обесен, но бесилен бил врагът, възвишил се е до песен, Левски сред странният си път. Можеш ли да бъдеш и да оставиш майка, дом, уют,
да се откажеш от богатства светски, по пътища да бродиш пев и студ. Ти като Левски можеш ли да пееш за своята родина с любов и като него често да живееш, да бъдеш жител на живота нов. Живот в република, най-чиста, свята и равна с европейските страни, в която добротата, свободата са наш път към мирни и светли дни. Че Левски знай в теб живее и с него жди от теб. От вечността за тебе българско дете милее, а ти си гордостта ми, радостта. Да, като Левски можеш да обичаш земята родна и народа свой. Зато и наследник негов се наричаш и утешли си новия герой. Какво е нужда си като Левски? Тефтерче, вяра, смелост и мечти. Апостола България по-детски днес превръща през твоите очи. Александър Калчев. И пак 18 февруари, светя в ръцете, чинно коленичим. Изплакал с очите си България, все още чака своя син обичан. Усетил как тежките му стъпки отекват през едно превратно време. Тя вижда Левски да ри по пътя и българи да падат на колене. За прошка молим, дълго и горещо, сърце високо, дигнати към Бога, нали за нас. Душата го болеше, издъхвайки, въздъхнал бе народът. И днес върви, земята гневно тръпне, потресена от древните ни страсти. Обичаме героите си мъртви и живеем тихи, кротки, безучастни. Но идва Левски, идва да ни пита за болната ни съвест, за коража, за кривиците в мислите ни скрити, за раните от тачната ни жажда. При нас се връща, влиза в сърцата, да търси в тях възкръсналата вяра, върху която няма отпечатък с дата 18 февруари.